Важно напътствие от Архангел Михаил за теб. Какво има да ти каже то? Напътствие за теб. Той ти казва, пред теб имаш две възможности, избери. А може би имаш и нова любов. Някакъв избор ти предстои, важен избор. Помоли го да ти помогне да решиш това, което е, да вземеш решението, да направиш това, което е най-правилно за теб и за всичко, което е. Много възможности пред теб. Може и да си между двама мъже, две жени, да ти се налага да избираш. Настъпва справедливост за теб. Справедливост и баланс. Вселената си знае работата. Знай. Ако водиш някакво дело, знай, че ще се вземе решение, което е в твоя полза. Отново справедливост, отново положително решение за теб. И много баланс. Явно се чувстваш по-добре от преди и ти предстои да се чувстваш още по-добре. Още една карта. Трансформация за теб, положителни промени. Браво! Раздяла с старото. За лична таро консултация пише ми на Viber, WhatsApp или ме се обади на посочения телефон. Ако някой друг ти пише пръв в месенджер, представяйки се за мен и ти иска пари, знай, че не съм аз. Бъди благословена!